Здравейте! Вие сте къде? В Сготвиме. Да. С кой? С Иво. Иво ли? Ивчо съм аз. Добре, бе, Ти си Ивайло. Вили. С Ивайло Колев и Велислава Иванова. И днес ще готвим сърми. Сигурно ще се запитате защо ще готвим сърми. Защото ние готвим любимите госби на абсолютно всички известни звезди и личности в България. Наши гости. Нашите ни гости. Точно. Кой ще ни е на гост днеска? Цецо Андреев. Може ли малко по-така? А. Цецо Андреев! Това беше неговата поръчка. Ще хапна лозови сърмички и аз много се изненадах, понеже това пък на мен ми е любимото ястие. Аз мога да изям около 30-40 на порция. Аз мога така, около като 50-60, така че трябва да сготвим доста. Добре. Имаме много лозови листи В Сготвиме правим хапни си, пийни си. и се разкраси. Разкраси. А къде е Цеци? Айде да го посрещнем. Айде да го посрещнем. Айде. Цеци, къде си бе? Тук съм зад кадър. Айде дано. Добро дошли, другови, на нашо Мало маскарадо. Демек, тук ще е един малък маскарад днес. Според мен няма да е малък. И да ви кажа, забравих от бързане пиенето и Вили ми даде, за да не идвам с празни ръце. Това е първия гаф. Първия гаф. Каре, Добре. важното е, че има Да нещо. ни кръсти Да, тук. бе. Айде. Добре, всички разбраха, че обичам гъмза. Така казахте за лозовите сърмички. Мгм. Така, кажи сега, че тия лозови сърмички, Мичето ли ще ги направи по-добре или ние Слушай, днес? аз за първи път ги ядох. Мичето е майката на Цеци, да Да, спомена. мама Много Миче, всички поздрави. вече я познават. Тя е готвила за всички вече, нали, всички са я опитали мекичките, Сърмичките. Телешките, супички. Да. Просто като бях 5-6 клас и ходих на уроци по Солфеж при госпожа Пиперкова в Червен бряг. И за пръв път- Пиперкова? Да, виж колко е такова. Много тематично. Да, и тя ми за първ път ми направи в тях лозови сърми. От тогава човек обожавам. Викам, как така ще ям листа от, нали? Аз по принцип обичам зелеви Не, повече, те но са и лозови по-хубави. много обичам. Не, ще ти докажа. Значи пренасяме Какво се ще докажеш, да Че няма те ги са готвиш, че... по-хубави. по-хубави ще А за какво станат. ме викнахте? Няма ли да готвя аз? Айде, Готи, даваме а ние сега. сме те Да ви извикали за обясня шоуто. сега. Аз съм средата да правя шоу. Шоу, Да. шоу. Така. Това да не е шоуто на Ивчо. Цеци имаме много хубави лозови листя, които са страхотни. Да. Да. Някои, които са... ще направим първо едно канапе. И Канапе от- върху от листенцата, които са по-накъсани, От които доста- не стават. Тези съм ги отделила От да някаква ги нарежа. винарна такава известна ли? Но само Ще помириш, се научиш помириш, сега на помириш. нещо и че. И аз искам. Ау. Добре. А така, може ли да го опитаме така? Разбира се. Те са готови. Ти в какво си ги направи? Тук в какво Това е си? марината. Те се попарват. С какво? Попарваме Чесън, ги. че има? Нямаме чесън, ето го. Чесън е тук, От бе, тук ми Цеци. мирише, значи. Всичко ще разбереш, не се Ама притеснявай. много вкус. Така. Кажи нещо интересно сега. бе. Аз да ги кълцам, докато си Кълцай. говорим. Айде. Дай първо да почнем да готвиш. Не ще искам почнем да с кажеш простоти. нещо интересно. Ти ми кажи какво е интересно. Ние с теб имаме бая интересни неща. Много интересни неща. Дали са за пред камера, не знам. Няма да се караме, няма да се биеме. Добре, ти защо не ми говори години наред? Затова ли ме извика? Да. Нали хората постоянно ги Кажете интересува се заради това. мен и да се Не, преключва. заради тебе въобще. Не е вярно, тя беше интригата в цялата Не е работа. вярно. Сега не правете нови интриги да ни пишеш утре по вестници. Ти четеш ли вестници? Не, И аз. само труд. Ще ме клъвнеш. Ами защото бяхме... Значи само да ви кажа, че Цеци ме плюеше по всички вестници едно време. Един вестник съм водил, ти пъти. Един, ама Това е беше. защото когато обичаш някой и като приключите, ние не сме приключили, но и тогава се скарахме и на мен беше много тегаво и аз така се изразявам. Кой После- беше виновен? Ето после- да го кажем После дори най-накрая. да съжалявам, Кой беше после дори да виновен? съжалявам какво да направя. Кой беше виновен? И двамата. В ефир. Никога. И двамата. Аз сигурно не съм бил. Ти винаги никога не си виновен. Никога не съм, Нали да. били? Той никога не е виновен. За никога, за нищо, между другото. Да, Само, че сме така е. двама гримьори срещу един фризьор. Да. Помисли Да, си ама това. аз съм най-добрият фризьор в България. А вие какви сте? Нека феновете. Ние да сме го- красиви. Ние сме Красиви, с чувство за хумор. Да. Аз ви покамвам вие, ако искате да заповядате. Добре, Така. Ще има уиски, ще има мартини. ще има... сухо Оркестър. мартини. Между другото, може да направим така. Другия път, Цеци, Да. освен лозови сърмички, аз съм обожавам коктейлите и правя страхотно. А ние, що не се сетихме по една маргарита да не си направим? Ау. Добре, слушай, другия... Имаме ли материали за маргарита? Имам. Чакай сега. Имам. Мога да го оставим за другия път, Маргаритата. Що?
Кой ти любимия коктейл? Маргарита и Sex Блади on the Мери. beach. Маргарита и Блади Мери. Правиме го. Блади Мери. Добре, сега ти правиш канапе. С нощи между Сега другото пих правим шотове. канапе. От Блади Мери. Значи аз направо ти казвам днес, като стана. Ето го канапе. Чакай да кажа на Сега хората. Цеци ще капнем Ставам малко сутринта и зехтинче. Цеци трябва да дойде. Аз нощи И- бях в едно заведение. Чакай Я сега аз къпни, да къпни кажа. зехтинче сега. Колко трябва да капа? Да има. Действай. Да има. Колкото повече, толкова повече. Кой каза? Казал Мечо Пух Е, и умрял от свръхдоза. Ние сме трима прасчовци. чудесно, така е супер. Добре. Не, те на мен ми казват. Само да ви че- кажа, Вили е уникална. Мамо, даже мама ще оцени много. Няма ли трябва да отидем вече да видим Може твоята да майка, направим- не съм я виждала доста време. Може да направим един епизод Моля в Койнаре. те, разкажи Един за епизод в- Койнаре, как Ева, моята асистентка бивша, Не, като излагай. беше, как да я изложа. За Аз кое ще не, кажеш? за кокошицата. Цеци, хвърлите я чесънчета вътре. Е така, за Аз разкош. няма ли аз нещо да направя по някой Ти ако време? не си цапай ръцете си. Да, те са ценни. Ценни са, вярно. Благодарение на мен сте това, което сте. Точно Ето, така. имам си тук, виж. Мгм. Какво прави А пък нощеска? Цеци ме гримира. Да кажем ли какво прави нощеска, хора? Пак ли ти плаща цялата сметка? Ами, какво правих нощеска? То е много смешно. Аз мога да го разкажа, Да, мен не ме е разкажи. срам. С нощи с Вили си бяхме седнали вечерта да правим една гозба. Няма да казвам каква, защото е изненада. И така дълго време се проточи това готвене и си наляхме тя да си пие винце, аз пих едно уиски. Само че в хладилника гледам има сок от ябълка. И викам, ще си пия на сок от ябълка с уискито. И нали, осъзнавате какво имаше в бутилката от сок от ябълка. Ферментирал сок от ябълка. Ракия. Ракия. Значи човек пие една глътка уиски и оттам взимам сок от ябълка. Гъл. Ми повръщах стабилно. Стабилно повръщане. Ей, това. Ненаписане тук, на ядес. там. Ненаписане на ядес. Това е положението. Може след работа човек малко да отмори. Кажи за кокошчицата сега, като идва. Е, И майка, идват ми на гости в Койнаре и Ева седи на масата и майка ми вика, сега ще ви закола една кокошчица и ще ви направя супа. А тя не яде месо. Да, особено Кой не е да има Ева. Особено от кокошка, която Верно преди ли малко така е беше? коткодякала. И тя, тя и вика, отивам да заколя кокошчицата и почваме да правим супичка Евче. И Ева. И Ева, ето кажеш. Беше много Много забавно. искам да заколя кокошчета с майка ти. Стига да е, не ли ти жал? Аз съм расла на село и съм професионално... Обучена селянка. Да. Копърче добавихме. Попарваше, оскубваше, пърлише с... Ти си северна, аз съм северо-западна. То видиш. Аз съм Добре, югоизточна. Далече Мгм. си, далече. No comment. Далече. Между другото сме абсолютно в трите края. Да. И тримата. Я по този повод, ще добавим ли нещо преди да почнем другата история? Сега... Добавихме копър и чесън върху Това е канапето. канапенцето, да. Да, мирише Между уникално. другото в Гърция Мирише, между и другото, правят феноменално. яхния, която е с лозови листя. Не сърмичка, ами Да. листи. Това Така е като си ядат, копривата, където така искаш си коприва. ядат само, да, само листя. Между другото, другия път и коприва ще ви направим, ако ви хареса епизод. Сега ще извадим лукче и морковче. Ами ако и хареса имаме гледания, може да ме поканите втори път, трети. Може да, на всеки сезон ще Страхотен участник. Може един епизод у нас на тераса да правим коктейлите, значи вие само другия епизод. За Маргаритата ли? Не, И за- Владимир. Най-различни коктейли ще правим. Нямаш гриж. Тък му ще ми е готово джакузито, дървения бар, ето там ще Имаш джакузи? все още се прави. Я да извадя тук Добре. белачката. Или да взема твоите. По-добре това. Чуваме ли се? Колеги, Имаме ли чуваемост? много са сладки зад камерата хората. Да, между другото. Какво да правим? Да се съберем? Аз мисля, че ни кажа да танцува. Сега, морковче. Морко, че да. Искаш ли да си дрискаш, ще те нарежа Не, на не, не. лентички? И аз искам едно место. То няма да има за... М. Може ли на водичка от някъде? Разбира се. Откъде? Намери си Това да... ми е швейцарски дом, бе, човек. Това го помня от Ей там, виж, долу. Мгм. Горе. Ето го лукчето. Така. Махни етикета. Не, чакай да вземем това, бе, да го накълцаме на дребни. Аз дали съм го заредила, нямам. Виж това морков. Какво му е? Много хубав. Хубав ли? Мгм. Взела съм една дозина, мога да ти нарежа и на това. Сега слагаме вътре това. Морков и лук пасираме. Да, пасираме. Вили, Не ти много пасирам. Е малко по-модерно. Ти много Цей, ти по-професионална. можеш да свършиш Айде, да. нещо, натисни тук. Аз да свърша нещо. Да, да. Аз Айде, вижда тук на цялото нещо. Да, виждаме. Тук ти си така ли някакъв- трябва да направя? Просто Това е го като натисни. бутона на късмет. Едно, две. Край. Бамби! Край да няма правим пюре.
Бамби, Извинявай, искам аз да също снимаш другите готвя, гости. знам. Готвиш, ама Бамби, нямаш ела усет. тук. Ела да те покажем. Айде, Така. ела, Любов. Локи, Ела. Локи. Ела. Локинце, мамо. А, О, я да видите тук другите ни гости. Може да разкажеш как всички животни се озоваха в моята Ела, къща. Ами те са мои, обаче аз ги подарих на Вили. Ето го, Локи. Локи на колко години сте на? На 10. Този е на 10. Локи ти на 10 ли сте? Този така и не Този разбрахме е на колко. 9. Много Как да не сладко. разбрахме на 9 години? Нали, Любов Кой моя? сте на Локи? Нали, Любов Локи, моя? кой да Още копър, още. Още копър. ли? Още. Аз много не обичам много копър, да знаеш. Кой те пита цеци на Люби? И да кажем, те са по-чисти от нас, така че не дайте да ни плюете, че има животни около храната. А, Да не глупости. почна Кой ще ни плюе да пак, не чичи? почна аз да ви плюя. Няма, хейтери при нас няма. Да, ние сме ги блокирали всички. Така, аз трябва да се изместя обаче отзад. Отзад е много добре, къде? Супер. Отзад почвам да имам работа на котлона. Ивче, кажи, когато ни хейтеха едно време по снимки, как ги блокирахме. Аз даже Не, виках на аз хората- да, не е вярно, аз им пишах сърца. Не, аз ги блокирах, защото исках да ми е позитивен профила. Аз Без пък, негативна това е енергия. позитивно, пишеш сърце и става позитивно. И те се те озлобяват. Викам, ако Я мръдни малко. ако там. не блокирам хората, ако ги отблокирам, че не, какво беше бе? Ако не, блокирали са повече от последователите ми. Между другото, да, даже има някакви хора, които са блокирани. Защо хората са... Защо, според- Защо хората са лоши? Защо са лоши хората? Защо? Защо толкова злобни? Ти виж какво имам. Това е скарабей. Да. Приближи, ела. Чакай. Чакай Може да покажем, че имаме еднакви татуировки. Аз ще мога ли? Те всъщност, О, дайте си покажем те всъщност татуировка. хората не знаят колко много се обичаме от едно време. Да, и с Та до татуировката, ден бе. днешен. Къде е твой? Чакай. Ага, асма. Ето ги. Ето, Имаме еднакви руски татуировки. кръстове. Да. За късметца. Да. Така. Еми късметца. Дай сега трите То е скарабея. за късмет, въджим Трите тогава ми къде ти е направи. скарабея? Ето го. Ето пак, Ето го и ето още моя. нещо еднакво имаме. Че хубаво. Съжалявам за космите. Ами няма но да така се е по-секси. обръснеш, бе, човек. Идеален Еми, твой е най-голям. Три скарабея. Имаме 3 скарабе. Ето ги. Ще И това е моя. Вили, покажи си Е, твоя. колко? На Вили е бебенце. Моя маничък, ами аз съм спомена. Ето. Еми, ти си грандоман. Абсолютно обичам всичко по много. И аз сега, искаш един тъп въпрос да ти задам? Обичам тъпите въпрос. Разкажи някоя смешна случка. Стига да е. Айде, Това е бе. като идем на интервю. Какви са тенденции? Ми да, това няма да говорим за Това това. направо е с тенденции. Ти пашо много ги разбираш тенденции. Еми, горе-долу се опитвам, нали, нещо там да ги поизлъжа. Ще разкажеш ли нещо или? Ще кажеш да, али сега кажи. Ме аз какво кажа, да не съм водещ, бе, човек. Имало ли е някоя твоя клиентка, която парди на стола? Еми, искаш да ти задавам въпрос и питам те. Не може да пушиш в ефир. Това е... Може да пуши, може да правим всичко. Не, Значи може да пием така. не трябва да даваме хубав Пие ми пример. се пие, за да заборави. Да, Добре, имал съм такава така, клиентка, значи, която- не, смисъл сериозно те И то питам. не една. Някаква. И добре, като пръдне, И вика, пръднах. И аз ти казвам, чух. Каймичката е Миляна. Ти имал ли си Между клиентка, другото- която пръцка на стола? Не, обаче съм имала клиентка, която не е хубаво да се Не, това не говори го така. казвам. добре. Може да аз отворена пък, Вили. не, аз пък съм Може да не имал, се храни от добре. както Не, че имала е станаха, будни нощи. от тия както станаха модерни, там да не им правя реклама, аз не им Не издам умирам. името, където ги пушат и човек, Предаването вече става друг аз тип. правя някой и той си запалва, нали, от тия цигари, само че аз не виждам. И то всичко идва при мен и аз всеки път си мисля, че клиентката се е на то мирише на Стига да това няма да пускате. Що? Защото е гадно. Не може да говорим да готвим и да говорим за... Пък аз имах много Извинявайте, хубава но история, всички Цеци. българи, като седнат на маса, за това говорят. Не знам на какви са правите вие. Аз не искам Ето, ние вижда да се за подражаваме пореден на път. българския менталитет. Много сме си добри българите, супер сме. Не дей. Аз имам много хубави истории. Айде, Ето, кажи. искам Ама Вили не, да кажа. Ивчо ги помня всичките. Искаш ли да разкажа? Да. Не знам дали е удачно. Що? Вили, знаете ли какво прави, когато имаме абитурентски балове? Искаш ли да го кажеш, че? О, аз знам тази случка. Каква е това? Какви са тези? Не, тази не. Няма да го пипна. Значи Вили гони всички майки навън.
Да, Ами гони. да, И аз сега е такова хубаво да нахално. кажем на всички абитурентки, че е хубаво да идват сами, Че са вече защото са пълнолетни на и- 18 години и не е окей да идвате с баща си, баба си, дядо си, майка Стринка, си да. и Хубаво е, цялата като рода. дойдете всяк да ви чакат отвън, не да дават съвети на професионалистите. И второ, На мен любимия ми въпрос е винаги като застане някой майка зад мен и като това Капваме така ли малко ще вода, остане? да, това така ли ще остане? Капваме вода в каймата. Да, за да стане на Лук, кухички. морков и кайма. Ама и аз си готвя в нас, бе. Не готвиш ме. Как да не готвиш? Бъркай, трябва да стане на трохи. Ела, ние да потърцуваме малко. Докато той готви. О, шеф Цици. Да, винаги съм бил шеф цял живот. Yes. Я да го видим, добре ли се справя? Да. Добре, супер. Мале, много вкусно ще ни Ще стане топ. стане. Вили да не прегорява Малко ти. Няма, по-спедитивен наливаме трябва и да си. бульонче. Айде. Хопа. Давай, спокойно. Искам само да си спокоен. Добре. Цеци, що си Добре, аз изгаряме камерата днес? малко тук да трябва, малко по-близки да я направя. Трябва да види каква красота ти гана. Гледай какво става тук, човек. То на хората ще се дояде. Все пак е предаване за готвене, не само за простоти да си Не е говори. само за готвене предаването. Предаването Добре, е знам, че това е основно просто... за готвене. Да, просто да залъжеш хората, че уж е за готвене и да слушат простоти и някакви истински Не са случаи. простотия, това са забавни неща, които никой от нас не казва никъде другаде. Добре, Затова бе. Защо не ми каза предварително тогава да отворя другото такова? какво? Какво е другото? Щом ще казваме неща, които никой не ги е чувал. Не дейте да отваряте Пандора кутията, моля точно. ви, моля ви. Вие ли искаш и ти да си? Да, искам да Не продължа, ми благодаря иска. ти. Ти тук окепази си чува. Добро дошли, друго ми. Ивче, кажи, че се обичаме много на хората. Може да разкажем как сме се запознали. Как сме С се теб. запознали? В него, в тях. В нас, да. В нас запознахме. Ако няма го интересува ли някой как сме се запознали? Със сигурност е интересно. Ами не, то по принцип те трябва да... Ние не можем да го преразкажем, защото то трябва да представи. Черешки! Оле, дай ще ти сложа обици. Айде! Така правя като Не. Не искам да ми сложиш обици. Стой малко. Хоп. Да. Еми, време е за череши, после е сезона на дините. Така. Я подръж сега малко и Миаманте. Защото те са наши спонсори. Да им благодарим. В Миаманта има ли черешки? Има. Костите и Сега знаеш на кой приличаш? Пустите и черешо. Приличаш ми на Деса Педерастка работа Не, прави. бе, на Деса поетеса ми заприлича. Може да имитираш нещо Може на да ги нея? изядеш, цец. Притесняваш ли се? Притесняваш ли се? Не се признавам. Ами айде, можеш ли нещо да изимитираш? Добре. Гълте бе. Така изимитирах в едно предаване Джулиана и стана вайрал в TikTok. Еми, начай, И сега ще стане момичето сигурно ми вайрал. се разсърди. Джулка, аз добро, не го правя с лошо. Аз мога да ти изимитирам гугутка. Дети, да ми спука силикона. Джилката ще се разсърди. Тя ми се. Тя толкова ли тънко обидна, може? Не, едва ли. Ама тя е зодия риби, Има не и може да е имитира толкова толкова тънкообидна, тя е супер. И ние сме две риби с един Скорпион. карпион. Знаеш ли я обясни? Аз съм рак. Тук Ние сме сме вода, горе-долу, сме рак и абсолютно скорпион всичко. са Ти горе-долу. коя зодия? А, Водолей. ти си Еми, че за малко да си сладичка, риба. тихичка, сладичка. За малко да си риба, значи тук сме 4 воджи. Ти знаеш Така, тази ще песен на Глория? имитираш. Става взрив между Рак и скорпион. Ако не вярвате, я го прочетете. Елай Става разберете. взрив на... Чи не спори Тук за при мен. нас е винаги купон. Аз съм скорпион, ти си пък рак, ние сме свързани, няма как. Били сме вречени заедно с теб, да сме заедно по това небе. Това е Лиза Гор. Ей, какво от това пишат си разни Хороскопи. Добре, че съм. Добре, изпяхме цялата песен. И сега ти изимитирай. Ама така и Аз аз мога ще да ви стане изимитирам, по-хубаво, да знаете. Гугутка. С песен. Баба ми е Началото казала на на славен. времето с песен. Кое? С песен? Ами да, знаете ли колко вкусно ще ни стане така? С песен. Аз сега скоро се сетих едно време, защото много обичах да гледам шоуто на Слави и много ми харесваше този образ на Гугутка. Аз не Сещаш ли се? Аз помня Станьолка. Прости. Станьолка е по-яка. Не, Гугутка. Тя вика, Там ми се прави значи нацки. да, Виктор Калев, и нали Там той ми се вика, прави значи нацки. Слави, но притеснявам да ти Цеци, кажа другия път нещо. с сърмите. Ма аз не мога да кажа нищо Ма пред не, бе, вас. искам да кажа за узото. Добре. Другия път. Както узо. И стават великолепни. Да. Няма, то ми мина. Стига да е. Еми, то нали знаеш, като че дойде да разкажеш нещо и притесни се. Да, И тя спи му се, вика, Слави, притеснявам те, че разкажа нещо. Той ка бе, не се притеснявай сега, какво се притесняваш? Кажи, бе, притеснявам се. Май ще кажа. Така, айде кажи.
Вчера мислих да се почувам и да не работя. И викам, ще се разкарам там около Борисовата градина и стадиона Васил Левски. Върва, разкарах се и гледам едни черни футболисти. Там от кой отбор бяха, не помня. И викам, ще поработя. Отивам пред тях и викам, притеснявам се да ти го кажа. Кажи го, не се притесня. Ще ти го кажа. Викам, момчета, искате ли да ми вкарате на мене един гол? И те, знаеш, какво ме викат? Какво? Викат ми, не. И аз викам, вие плюсто и не вкарвате никъде, тъй че се тая. Слагаме малко редукция. Супер. Ама на тебе ти се Върва. Викам пак тия, като няма ми вкарат гол. Гледам там имаше един приятел с една кола. Гледам го отпреде, много гочен. Защото ми се преработи, разбираш ли? Викам да изкарам някой лев, пак какво само разходка. И му викам, искаш ли да ти... И той ми вика, ти луда ли си, жена ми и детето са на задната седалка. Аз викам, че аз мога отпред да ти не е проблем. И така, ето, изимитирах. Обаче има ямбулски акцент, Гугут. Малко. Да. Не, той е малко по-мекичък Не, нашия. за това се получава, защото прилича на нейния. Получаваме се, защото, нали знаеш, че Ти си на от Ямбол най-известните все пак. водещи Искам в сега да България ми кажеш. каза, че съм можел да завърша надфис. Така, аз ти казвам да разкажеш за Тони Данчева, най-големият фен. Искам да кажеш историята за вратата пред тях. Нищо, като бях малък, като това не е толкова интересно. Не, напротив. Като бях малък, аз много обичах Тони Дачева, тя живееше в Златен Рог, блок 13. Тони, той ти каза адрес. Тя вече не е там. Тя не знам дали сега живее там. Това ви говоря преди 20 и кусор години. А за хората, които не знаят коя е от новото поколение, да й кажем коя е. Шикинаки мали, пари няма пари за цигари. Шикинаки На мали. мене любима ми е друга. Отдолу иде. Не. Не, това не Румян. Колко хубаво е това граче, слънцето силно пече. Всеки в ръката е с мобифон. Мобифон. Има даже и файтон. Шоколади, Така бони, чакай сега да разкажа, щом Разкажи толкова историята, искаш. си взема водата. Добре. Водата. Нищо, ходих всеки ден при нея да се снимам, защото ми беше любимата певица и тя е от Ямбол. И баба, дядо, нали всички бяха огромни фенове. И аз ходих абсолютно всеки ден да й тропам на вратата на милата жена. И един ден вече тропам, тя вика, в банята съм. И аз викам, аз ще изчакам. Ма си хреща, нали, отпреде. И после, нали, отваря и пак ме вижда мене, естествено, всеки ден. И ми вика, ама добре, нали, вчера се снимахме, онзи ден се снимахме, защо? И аз викам, днеска, викам, не сме. Днеска не сме. Викам, днеска не сме. Жената не може И да тя е изкъпва. жената с кърпата на Тя не може да главата, изкъпва така. Тони Дачева от И теб. след години в едно друго предаване, трябва да я правя аз. Беше едно много известно предаване, няма да го споменавам. И отивам да я правя и разказвам, нали, цялата история и тя вика, че ли беше? Към аз бях. И така, смяхме се малко. Какво слагаш сега, Ватря? Малко, чакай сега ще кажа. Това е Ние малко. напреднахме ли? Ще сложа малко, ама много малко, пушен червен пипер. За Напушен, повече напушен. екзотика. Ама мъничко, виж, помириши го само. Ама не го шмъркай. Как ще го смъркам? Между другото, за отпушва ли за пушен нос? Всичко ще ти отпуши. Всички любки. Всичко. Айде без повече. Не говорим за такова нещо, аз как всички дупки. Тук имам дупки. Един път Цеци, между другото, Тук имам една. един път Цеците беше на един клип. Пак ли темата? Пълни глупости, човек. Признай се. Как са на... Има история за това. Хора, не съм се... Той лъже в момента, заклевам се. Аз да лъжа. Заклей се в... Айде, заклей се в най-милото. Никога не ти в- се заклева. Айде да, ако не лъжеш. Тебе се заклева. Ето, значи лъже. Той изказа да умра. Не само върна темата. Той те набеди. Да, бе, аз Не, ще го това съда. не е на бил. Аз ще го осъда. И аз ще осъдя. Ще го осъда. Аз мога да те осъдя за всички клевета. гадни статии, които ги поръчваш да пишат клевета. срещу мен хората. Да, поръчвам. Там си давам пари. Никакво внимание не Май му пак обръща. се Айде скараме. да ще обърнем. Айде сега малко към Вили, че Тъмън тя... се сдобрихме.
Той да си разкаже историята. Вили, кажи нещо хубаво, че този човек какво му Аз имам само хубави спомени за толкова години с вас. Разбира се. Повече от 10. Колко пъти сме спали във вас, в апартамента? И сме били Spice Girl. Това беше много яко. Everyone be my lover. You gotta be my friend. Make it last forever. Touches never. Може да наникаме. И аз не пех. Ти коя беше? Мел Би. Аз не помня. Аз съм Ти Мел Би. беше Гери Ти Халивуел. си Гери Халивуел, а ти си Ема. Разбира се, че аз съм Ема. Как? Това аз най-много приличам Той на Ема. прилича на Ема от Spice Girl. Не знам, а в училище... Много сме се В забавлявали. училище, Само да когато кажа, Мел Би беше... е черно. Това ще я да кажа, че в училище, когато правихме такива представления едно време и нали от класа трябваше 4 момичета с Spice Girls и никой не искаше да бъде Те черната. не бяха ли 5? Аз пък винаги съм я харесвал. Да, и който беше черната и се вика не иска. А сега са толкова Защото е екзотични. расистко, ли? Чеци, сега са толкова екзотични, всички ги искат. Добре, де, няма да го качваме просто, ние си Нищо разказваме. не. Ма наистина никой не искаше Виж да сега, бъде това- черната. Това не е, какво беше? Лан, какво беше бе? Лан шот и какво беше? Лан шот е къде, когато никой не спира камерата, нали? Да. Ти ще режеш това, ще го изрежеш естествено. И ако пече... Ама наистина ви казвам, че никой не искаше да бъде И да ти черна. кажа, това с времето също го отрежи, защото това е пълна лъжа. Камерата. Моля. Няма да се подпишеш, ще го сваля от YouTube. Ще свалиш Вижте сега. Момчета. Кой лъже? Представи Знаеш ли ли Джамбазов, не съм Знаеш дал ли толкова вица? пари Знаеш ли за този вица? нос. Лъже. Момчета. Момчета. Къде ми е Давай телефон? тук да видим я да не постигаш тия Айде. вицове, минали предаването. Каймичката е готова. Ела, уникално. Браво, Вили! И Ами сега. Вили, ти по друг начин я правиш, много яко. Да, тя вече е готова. И сега До златисто. до златиста. Ние обичаме голд. Ние сме голди. Ето вижте. Браво, Вил. Така. Разробихме го. Сега ще сложим оризчето. Айде. Айде. И после ще ги пълним, А нали? баба смати ли е, не? Не, Не, кажи откъде е ориза. Го поръчваме от Турция. да, най-хубавия ориз е А, турския. ама да не е този амбурин, какво беше? Не, това е италиански. Ти говориш за италиански. Това си е нормален ориз. Да, ама турски е. Директно го запичаме без да го варим. Нашата съседка. Той. Сенси сбене, песала мамбура нарда. Абе, ти да не си на концерт днес. Мая на скалама. Така. Нали да пресъздадем малко тук? Цеци ще ни плюят после. Няма. Сега ще сложим водичка. След малко на гръцки почва. Айде сега да сложим топла водичка. Еха. Така, ориза обича да се готви бавно. Намаляме котлона, защото ориза обича да бавно да се готви. Колкото и да си мислите, че не е претенциозен. И после защо като си поръчате сърми в ресторантите ви бават поръчката. Виждате ли защо? Ориза обича да се готви бавно. Бавно. Така. Пък и хубавите неща. Когато ви ги донесат бързо, ориза не е сготвен. като Слагаме хората. пеперче Точно черно. така. Много обичам black pepper. Мале, Вили, направо искам да си ми жена. Чакай сега накрая, ще сложим другите благинки. Ще изчакаме малко Много оризчето. сладко сте, много готино. Мисля, И че с ще хапнем обвивката ще е вкусно. още по-готино. Да. Помниш, когато за първ път се запознахме с Дара? С Дара из Гери Никол. Маля, умирам си, малки бяха, те бяха бебенца. Не. Тя, Дара... Дара идваше аз преди я- това. Не, аз я познавам Дара още преди да е известна. Що? Защото веднъж бях в Инстаграм, като се беше появил тогава и Моника Валериева ми беше направила Инстаграм. Да. Така. Още първите години, първата година. И гледам едно момиче ми се появи с едни цветни Да. плитки и аз си писах много готина прическа имаш. Аз съм фризьор, тя нали е от Варна. Да. Тя беше тогава на колко? На 15 може би, на 14, нямам Честно. идея. И де факто почнахме да си пишем с нея. И когато стана вече след това звезда, там победител в X Factor, тя Да. втора мисля, че беше, Да. няма никакво значение. И след това като За жури няма значение. жалко за прическата, Жалко за ранното ставане, Наистина жалко, много много жалко. жалко. От мен Жалко имате. за Не. Жалко за пън. Не, без такива работи. Жалко Така за както и да е, силката, да. Жалко за пън. Вили? Казаха ми поне, че имам хубаво дупе. Да, И задник. то, Казаха не. ти, че имаш хубав задник. Не, дупе каза. Задник Дупе. каза. Айде докажи. Винаги значение? от своите Докажи. думи си Добре, измислиш. дупе ли имам или задник? Задник. Не се разбира. Дупе. Всеки има и задник и Е, дупе. поне имаш хубаво дупе. Може би задници имат Задник, мъжете. Да, разбира се. Какво това? Задник жена. Добре. Извинявам се. Така хвърляме още се малко разсърди, Люси. чесън.
Ето. Продължавам да навивам Сърдиш ли момчета. Виждам му се края. Сръж ли? Срещу ще се представя за това. Моля те, просто те помолих да не усилваш музиката. Помните ли едно време сигнално жълт? О, да. А, глупости не ми се говорят. Що? И какво да говорят с много Ако ти забие един шамар. Така. Много ми е забавно. Чакай, че Ще трябва си да си просто... Вижте. Защото си тъпа, разбираш ли? Само глупости ще стане това. Нищо. Дайте нещо Аз където съм, по-сериозно аз да където се съм говорим. само простоти, хората обичат да слушат такива импровизирани неща, да не сме. Ма те не могат да ни разберат дори в момента какво си говорим. Защото то е смешно самото казване. Примерно, ако ти забие един шамар. Кой беше това деца? Ей, той Ще имитира се- Глория в Да, момента. Глория. Да, от сигнално жълт. А, да. Нали? Те нали ги гонеха тия накалните там журналисти. Репортери. Те не са нити журналисти, те са накални, ужасяващи. И гониха певиците и Глория беше писнал, защото те поне и обиди. И тя накрая се обръща и вика, ако ти забие един шамар. Сеци, дай зехтина Андрей тук. викаше, защото си проста за това. Мегдана, дай. Кое? Зехтинец. Ивче, айде дай зектинче. Ти цеци ли си? Браво. Айде и той да свърши. Браво, Ивче. Това е срамота, хората ще си помислят, че не могат да готвя, знаят, че много добре готвя. Ивче, ти не можеш да готвиш, ние всички знаем. Цеци, Ние на сила искаш ти ли да ядем, изядеш първия си бой в ефир? Ние ти ядем яденето за сила да не те обидим. Ще извикам колаген да те набия. Виж, на прическа си Оло, добър, оло. но на готвене не. Той е добре на папкане. Да, той е добре на папка, на Да, майка. то ми личи. Не, Че съм много добре. Форма влезна. това съм. Еми, дължи се, че ходя в фитнес всеки ден. О май гаш. Oh, yes, I can. Yes, I can. Аз Айде, нямам айде. време да ходя. И ти ходиш, престани, тренираш във вас като луда. Бе, Мисля, че за нашите 50 скромни години всички изглеждаме Друго е добре. да излезеш 50 от е. вкъщи. Има време за 50, ще си правим рождените дни с певици. Съгласна съм. Той е модерен. Как с певици. Еми е така с клиентите. Добре, имаме още Малко малко. остана. Да. И после, Вили, разкажи сега какво ще правим. Ще ги изпечеме. Тъй като аз не мога да готвя и не знам, може Знам, да че е сурово, разкажеш. искам да Ако го искате, пробвам. я ще така. Мамо. Миче, не споменавай Мичето. Мамо, били табина сърми. Чакай трябва първо да си плуват в лозовия лист. Първо в лозовия лист, да си пуснем лозовия Тук лист. верно я да ще ревеш. Добре, аз ще пробвам. Ще ми изядете плънката и ще възмачкам. А? Били трябва да си отвориш такова закапване. Ти трябва да продаваш тия неща. Аз за тия сърми бих дал 100 евро. Уникално. 100 евро бих дал за тази малката табичка. Не, аз ти казвам. Аз мога да го ям само и така. Еми да, ще заболи корема, защото риза не е готов. Ще повърна. Пак почна за повръщане. Сигурно епизода ще се казва повърни. Повърни ме. Повърни ме. Епизода се казва "Сготви ме", И престани. после ме повърни. Или Ти се... Не, това ще го включим. Не, няма. Трябва да сме позитивни, готини, Който тежим. плаща, той Ние сме поръчва тежки музиката. хора. Чувал ли Не си може да това? сме простаци. Хората знаят, че сме много готини. Имаме още малко. Или давай си листенца, че Ивайло ще му дойде музата и ще вземе да избаца още Еми, нещо. то аз усещам, че е гладен, между другото. Нямаш ли някоя маслинка да му Пак. дадеш да залъж? Имам. Има. Знам, че винаги Дори аз си си Та донесох часка дали е за маслини. него или трябва по-голям? Нали аз си ги донесох? Джаска. Подарък. Да, без слънчица. Само не разбрах, маслинката малка ли трябва да е или голяма? Кой ще изяде маслинката Винаги. зелена от устата ми червена? това е огромно знание по Всяка дума мога да ти изпее песен. Кажи нещо. Кола. Кола? Да. Карай колата с пълна газ. Кола? 100% има с кола. Добре. Не, има с Тико. Знаеш ли марката Тико? Тико, тико, не е тико. най-малък. Не, това са таксите, Тико, това е тико. моят още. Тико бе, те са Той ни не, малки. това са Ма не първите може да няма таксита нищо в с България. кола. Има тико, тико, Карай тико. газ в колата, чуме ти. не знам си какво си, не може да няма. Добре, градина. Не, чакай, с кола има. Има, разбира се. Скъпата кола, намери ли място, където че ме няма да не пари ужасно. Ето, Браво. ето. Направо уникално. Душа. О, много има душа. Да кажеш нож. Добре, легло. В леглото ти е удобно. Какво беше? Имаш нещо Леглото ти е на удобно. Алисия май в леглото. Имаше нещо. Има за диван. Ти на дивана спиш, аз лежа сама. Сънят не ме лови. Там ти е мястото, кръща давай сега. Браво, Цеци.
Вау. Ти си енциклопедия. Абсолютно. Absolutely is nothing free. Вижда му се края. Края му се вижда. Ами то така. С песнички и усмивки. Да. На днешния ден в сърмички. Който пее зло не Ох, мисли. много ме е хубаво така, както се Трябва да се казва, който пее зло не мисли. Много е приятно с От двама, име, който да е. с двама мъже. Хубаво, че е с Много двама ми е мъже около хубаво, теб. да. Иначе се съм сама в кухнята. Е, Само винаги- ядат, не ми Никога не си правят... сама, винаги сме... Само ядат, никой не ми прави компания. Значи аз обичам компания, ето като Да, минава вашата. времето готино. Да, айде. Това май е последната. Да. Да. Последната сърмичка я кажи, то какво викаш следена епоха? Коя Това- от всичко? Ами това е последната ти минушка в този светъл. Мислехте за женско, бе. Айде. Никой не ме обича. Точно ли видял, че сам се оправям. Много Всички е те сладка. обичаме. Да, и аз Ето вас. тази, вижте, против уроки. Айде, Да. пъп да ни е Ще уроки. я сложа малко, ще я Айде, превържа. сложи двойно Искате листо. ли да я превържа? Превържи я. Айде, мамо. Койнар има една може ли жена- пък точно Слушай, последната слушай. да превържиш? Койнар има една жена, където казва на фризьорката, тук искам на листо. Какво е това? Не знам, разбери го. Така. Тук Как е? искам на листо. Ето, така ще ги събера. Ама Добре, че не се е Цеци, паднала при я ми мен. дай ще малката, да кажа, малката палма ли? тавичка. Защото кое е супер. Не, искам да ми е красивичко. Да, да е Има тук пълничко. няма да ги събереш. Ще ги събера. Мегдана да сложа. А, ти с ръчички. Мегдана. Аз достатъчно се изцапах. Да, Сега ето ги. Сега ще сложим мегдана тук. браво. Сега ще ги наричаме. Цели го служи. И чесане, забравя. Това си е майсторлък, хора, той изглежда лесно отстрани, но Ами е лесно, въобще не е лесно. най-яките са рами. Стига да и на мичето са прекрасни. Яки са и на мама, обаче били някакси по-модернизирани, То нали знаеш, има стари рецепти, нови рецепти. Да, така е факт. Ма ние сме май от старите рецепти. бе. Ние сме... Маничка ще Ретро. пребера. Сега ще ги пренаредя. Ето. Браво. Браво, Вили. Айде, до Браво! фурната. Фурната. Айде сега обилно с зехтин. Айде. Няма. Я чакай малко. Ти тук да не си гост. Я гледай. Отидем и фитнес. Това са сърните. Но той за какво влезе. Нищо не. Стига вече. Ти не ми казвай, че не си готвач. Браво. Айде. Айде. Честито. Машала. Машала. Херпаша чока. Така, сега ще налеем водичка, пускаме фурната и ги слагаме да се печат точно след час и половина. Са готови. Да, и На бавен почва, огън. че хапваме, да. На бавен огън. Бавен, нали ви обясних защо? Вау! Какво вау? Цял живот ядем тия вкусни гозби. Аз Айде, не мога. Вили, давай. Вили направо си жестоко. Заливаме с зехтин. Леле, леле, леле. Не знам дали Yes! си личи, че ми течат лигите. Не знам, аз умирам от глад Плейкваме вече. чиника. Какво са направили сосче с... Черно пиперче, сълчица, кисело млекце и зехтинче. Умирам! За какво? За сърми. Така. Не, ми нали заради това, че ги сготвихме. Сервираме на Ти ги цеци. сготви не много. Ма вие, що се подигравате така? Гледайте, Не стига, че аз свърших цялото. сте се карали, гледайте за какво става въпрос. Не мога, виж как ги гледай. Какво правиш чинията тази жена, бе? Вилко, Хора. стига. Няма прекалявам. Няма. И сега правим така. Хоп, хоп, хоп. Абе, гладен съм, давай А ги. виж, и слагаме ментичка. Естетиката не е важна. Важна е. Не е важна, Трябва да ти гладен напълни сме. окото първо. Айде, ти си Снимайте, първи. снимайте. Опитва пръв. Цеци. Не, Цеци! Цеци. Ами нали аз съм гостения на Цеци, предаването? Добре, гост. айде, давай. Цеци, да не се опариш, че излиза Ще от се фурна. опара. Ало, аз не обичам горещо обаче. Чакай по-голяма. Ай, сега па ще ги избираш. Престани, знам, че преглъща, че си гладен. Цеци, внимавай, излизат от фурната. Цеци, представяш ме. Няма защо. Не, моля ви, само да не се изгарям. Сосче. Да, много вкусничко. Така. Добре. Пари, на мен Внимателно. ми пари вече. Леко. Няма да какво. Подухай малко. Няма да духа. Гореще ли? 100%. Оргазъм. Нали? Сготвихме ли те? Добре, не мога повече. Хора, аз не мога да го обясня. Добре, Моля. я ще пробвам. Хора, Съжалявам. но- Може ли аз? какво говориш, Вили? Какво направи ти? М? Какво направи ти? Мале, това уникално нещо. Ивчо, Не мога. Айде. пари, нали?
На някои хора не им пари. Аз мога да ти оближа пръщата. Ще ме водиш ли при майка ти? Маля, уникални са. Не Пусна знам, сълза. на хората ще се дояде. О, злато. Това уникални Цял ден хора. ги чакахме. Маля, феноменални са наистина. Да ме поканите пак. Да сядаме да ядем тогава. Айде. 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 Маля е много Фине, скоро. ще сядаме да хапваме. Ларе, благодариш. Той ми благодари. Айде, сипвам на всички На хората. оператори, неща. Все Трябва пак, да благодаря. хора, трябва да закрием, нали така? Да. Преди да се наедем като прасета. Кажи нещо Благодаря на за хората. поканата, Точно че така. присъствах и че бях гост на това много готино подкастче. Сготвиме се казва. Сготвиме. С Сготвихме ли те? Сготвихме. Сготвихте ме двамата. Как Чувствам се се трябва. като едно сготвено ястие. Благодарим ти. Благодарим ти и ние, че беше Благодарим. наш Хора, гост. уникално. Очаквайте. Видите къде се приказахме на топ. Какви просточи, всичко е весело. Очаквайте следващия епизод, ще бъде още по-добър. Хайде да хапваме. Аз знам кой ще бъде. Хайде да хапваме.